Ако приятелката ми гледа това, искам да знае, че това можеше да сме ние. О, забравих много важно нещо. Колко коня е? Ще се опитам тоя влог за трети път да го направя като хората вече, защото предните два изобщо ме изкефиха. Защото единия път ме заваля дъжде, ми падна батерията на аудиорекордера. А предния път говорях като някакъв преджасъл, не знаех къде се намирам, не знаех какво говоря, само глупости и въобще нямаше нищо общо с истината и презентацията беше пълен минус. Затова ще пробвам за трети път, колкото и да ми е травматичен тоя влог. Днеска ще си говорим за това какъв мотор карам аз. Някои от вас вече може да знаят, някои може и да не знаят, ама предвид, че доста хора ме питаха, реших да го направя това видео. Отговора на въпроса е Suzuki SV650 от 2004 година. Ще ви кажа за характеристиките на мотора и защо съм го избрал именно него. Диктуващия фактор при това решение беше бюджет, който имах. Имах около 5000 лева, което диктуваше един широк спектър от мотоциклети втора ръка. Обаче после има и други критерии, които... Тук пак ще правим нарушения. Има и други критерии, които рязко ограничиха потенциалния избор. Защото знаех, че не искам първият ми мотор да е пистарка. Тъй като исках нещо с по-комфортна ергономика, не толкова изкривена и сгърбена стойка и не толкова агресивни сгъвки в колената. Затова вместо да се чудя каква пистарка си взема за първа, директно елиминирах пистарките, които са от клас 600 кубика, за хилядарки дори да не говорим за първи мотор. И това ме оставя общо взето с три други категории. Едната е турери или адвенчери, които ми бяха прекалено големи и тежки за личните ми предпочитания. Другите са спорт турери, които са между турерите и това, което имам аз, което е третата категория, naked байка. Следващия критерий, който беше важен за мен, беше да не е с карбуратор мотора, тъй като карбураторите изискват една специфична поддръжка, която лично на мен не ми харесва и аз не искам да се занимавам с поддържането на карбуратори. Затова трябваше да е с електронна инжекция мотора, което допълнително ми ограничаваше избора, защото като изключим пистарките и преминем на нейкедите, както е този мотор в случая, всичко друго е с карбуратори. Примерно Suzuki, какво беше, Бандит, мисля, че се водеше. Той е с карбуратори. Honda Hornet 600-ката или CBF 600, както искате му казвайте, също е с карбуратори. И то горе-долу това е наличното на пазара, може би изпускам някой... Може би изпускам някой модел. Другото, третото е Kawasaki ER6N, което също е гол и мисля, че е с електронна инжекция, обаче този мотор е с някакъв много странен стил. Има за мен лично доста грозен фар от ПРЕ и спойлерите. И спойлерите са му някакви като на да потута тъвка, смисъл някакви такива балонести доста, което не ма кефеше. И това общо взето му оставя с избора за Suzuki SV650 втора генерация, защото първата генерация е с карбуратори. Имаше вариант да додам малко пари и да се кача примерно на Kawasaki Z750, обаче то е драстично по-мощно, което също исках да избегна, тъй като не исках да имам твърде много мощност. А и е по-скъпо и не ми се чакаше още примерно 1-2 месеца да събера още пари. Не исках мотор, който да има твърде много мощност. Твърде много мощност за начинаещ за мене е от 100 конски сили нагоре. Тоест до 100 коня за мен е окей. Но от 100 нагоре според мен идва малко повече и не е нужно за първи мотор.
много хора, аз също съм фен, много хора са фенове на идеята първият мотор да ти е 300, 400, 500 кубика. Обаче знаех, че много бързо ще ми омръзне и ще ми омалее, и затова реших, че ще е или 600-ка, около 100 коня, или 650-ка, както е това, или евентуално в крайна случай щях да си взема нов KTM Duke 390, който е около там 40 и няколко конски сили, обаче е пълен с електроника, лек е, маневрен е. И сега ще отбия тук да ви покажа мотора. Така изглежда Сузукито отстрани. Предният собственик е направил супер красивата боя, нали, с диагонални детайли, елементи, жълто на лилало. Също така предният собственик си е направил поръчкова седалка, претапицирана от Crazy Cus, която е доста мека, и има е тоя канал тук, който ти помага да ти охлажда топките и да не се спарваш. Втората седалка също. Отпред предният собственик е добавил е тоя LED фар, който е доста ефектен визуално. И общо взето това е мотора, не е нищо специално, няма ABS, няма тракшън, има 6 скорости, има допълнителна генерация направена, която звучи добре. И това е, това е целият мотор, много прост, много елементарен. Сравнително мъничък като физически габарити, което е и още един критерий, който беше важен за мен, а именно теглото. Този мотор е 175 кг мокро тегло, което значи готов за каране с всичките течности вътре, 175 кг. За сравнение, шестотките, примерно Gixxer 600 Suzuki-то или Kawasaki 636 или ZX6R, както се води, пистовете, те са между 180 и 190 кг, което не ми се искаше да се занимавам с него, защото примерно всякът съм на място и трябва някъде да го маневрирам мотора да излезе от някакво паркинг място или нещо е така в малките скорости, примерно нещо е такова, за който не е карал курсовете, това ще му е ново, ама примерно ако искам е така да си правя някакви обратни завойчета, някакви леки е такива бавни радиуси, бавни маневри. Тежкият мотор не се справя толкова добре в тия условия, в ниските скорости. Когато си в движение, теглото на мотора не е толкова значение, но въпреки това може да се поспори, че има някакъв ефект, когато минаваш от завой в завой, като правиш транзициите. И също така другите мотори, които са от голите, примерно Хорнета, Кавазакито, Сузукито, има едно GSR 600, което е малко по-скъпо. Всичките те са около 200 коня. Yamaha Fazer FZ6 от 2003-2004 година. Те също са не 200 коня, глупости, а 200 кг и около 100 коня. Да, по-бързи са от този мотор, обаче този мотор си има плюсове и минуси, както и те. И разликата е, даже сега движение малко ще покараме, разликата е във въртящия момент, понеже двигателя е V2, V-образен двуцилиндров означава това, за който не знае, нали, ако има такива хора. Понеже е V2, характеристиките са от такива, че ниско в диапазона на въртящия момент, т.е. ниско в диапазона на оборотите, е тук горе-долу, му идва силата на въртящия момент. И това значи, че от ниските скорости, докато си е тук някъде на стрелката, нали, примерно е тук, като дадеш газ и излизаш, и излиташ направо. Докато примерно при 600 кубиковите 4 цилиндрови редови, както са пистарките, тяхната мощност идва примерно от 6000 към, те са даже до 14 000, т.е. от 8 000 до 14 000 при тях. Докато при моя от 8 000 до 11 000 вече почва губи мощност и да няма толкова сила. Затова са противоположни като характеристики. Сега ще се опитам да ви покажа какво имам предвид. Примерно, караш си лекичко,
на втора. Само да ви идват хора от среща. Примерно караш се на втора, сега съм тук на втора с 2600-700 оборота, почти без никаква газ. И лекичко като му дам газ и веднага имам тяга да ме издърпа, да ме избута. Това беше до около 8000 оборота, веднага замина. Докато примерно при 600 кубиковия пистов мотор нямаше да има толкова бързо внезапно реакция от двигателя, щеше да трябва да стигне до високите, да му дойде мощността и тогава вече ще е стласка и тогава вече ще е по-бърз от моя в същите обороти. Обаче, комбинирано с ниското му тегло, по-късата му база между осието, т.е. по-съвое между осието, да, между предната и задната ос дистанцията, ниската му маса и въртящия момент в ниските обороти, този мотор е перфектен за в града общо взето. Защото в града обикновено караш е така лекичко, нали, не го пържиш толкова много, искаш малко да дадеш газ и да излезеш от някъде, от някаква ситуация. Докато при пистарките, те в тия ниските и бавните маневри са... Не ги търси направо. Смисъл... Ужасни са. Но пък в високите печелят много. Е, понеже моето каране е 95% в града, до работа, по задачки, нали, или сам като съм да се воза. И този мотор е по-подходящ за тия цели за мен. Лично за мен. Друго нещо е, че този мотор е с кормило, което му прави стойката да е по-изправена, да си е тук горе, а не като пистовия да си е тук долу. Което си има своите плюсове и минуси. Плюса е, че е супер комфортна стойката и не се изморяваш. Също така, краката ти тука не са под много голям ъгъл сгънати. И това значи, че няма да заболят колената е горе в тази евентуално. От това, че си се сгънал супер е така, нали. Кръста също не те боли толкова. Но стойката не е спортна и примерно като ядеш газ. Е, сега само да видим дали имаме видимост е там. Като дадеш газ, за да не те изхвърля мотора назад и да ти бие кълъчи и да паднеш назад или да ръката ти е направи ускорение, което не искаш, трябва да се наведеш напред, за да имаш тежест напред и да си устойчив. Навеждаш се напред и тогава даваш газ. И по този начин не те бута е така назад, нали? Сега аз не искам да го правя, че ще да се прибия. Но за по-подробно за стойките при различните видове мотори ще говорим в друго видео, където ще говорим и за различните видове мотори. Този мотор има две неща, които не ми харесват. И те са единствените две, защото за сега обяснихме какво ми харесва. Първото е, тия планки е тука, от тази страна. И е тази от тази страна. Идеята на тия планки каква е? Когато караш и сложиш крака е тука по този начин и искаш да взимаш завой, ако примерно правиш десен завой, ти се държиш е тука по този начин и висиш от мотора, нали? Понеже висиш на там, трябва да се държиш с лявата си част. Не знам колко добре ще се видя, но и заставаш горе-долу е така. Само че, нали, коляното е прибрано. Аз съм го дръпнал, за да се вижда. Заставаш я тук е така, прибираш петата вътре, коляното е тука и излизаш по този начин и се държиш така. Обаче, аз като го направя това и тази степенка ми забива в глезена и ми убива. Тоест не степенка, ми планка. Същото е от тази страна. Нали, като дойш тука, виж как ме е, и ме е неудобно човек. И ме дразни. И другото нещо, което не ми харесва, е предницата на мотора, защото предницата, като тръгна да спирам и потъва супер много и също така спирачките се усещат малко като гъба,
защото сега не са някакви супер голям спек, нали, Брембота. И това не ми дава увереността, която искам да имам по време на спиране. Не, че някога ми е било проблем да спра, ама тръгна да спирам. И го има това движение напред-назад. Напред-назад по този начин и много не ми харесва. Сега този проблем има решение. И то общо взето означава, че трябва да сложа по-твърди пружини, защото аз съм много тежък. Аз тежа около 90-92 кг според. Зависи колко дюнери съм взял този ден. Нищо не спирам, не спирам, не спирам, не спирам, не спирам, не спирам, не спирам. И сега вече тук почвам да спирам. Което не ми хареса. От камерата няма да е много лесно за разбиране и илюстриране, но се надявам поне идеята да схващате, като ви е разказвам. Общо взето това е мотора. Аз наистина си го харесвам, макар и да имам забележки. И според мен е страхотен мотор за първи. О, забравих много важно нещо. Колко коня? 72 коня. И 64 ньютон метра въртящ момент. Та, комбинираните качества го правят страхотен за града и за по-бавни технични маршрути, където нямаш толкова топ скорост и не си винаги във високия диапазон на оборотите, където наистина, примерно, може да имаш нужда от голямата мощност на една шестотка, примерно. Защото шестотките са около 120 коня, докато е 70. Няма особено голяма база за сравнение като мощност. Но на ускорение от 0 до 100, шестотката и тоя са много близки един до друг. И на по-технични, по-бавни отсечки с завои, не прави отсечки, няма да изоставаш, защото моторът ти е бавен. Ще изоставаш. Защото ти си бавен. Сетих се още едно нещо, което много не ми харесва. Като върнеш гъсте, като затвориш дросела и направо забия предницата, сега носам набил спирачки, ама това е характерно за този тип мотори от тия години. Тоест, engine breaking е прекалено силен. Но това не е толкова голям проблем, просто е нещо, което не е много приятно, нали, трябва да свикнеш с него. Що се касае, дали мисля, че шестотката е добър избор за първи мотор, за абсолютно начинаещ, който никога не е карал нищо, освен колело, може би. Да, но много е важно това начинаеш да е изключително отговорен с гъста, защото шестотката, макар и да е сравнително бавен мотор в сравнение с всеквите му литражки и какво ли не, пак е изключително бърз. Надявам се това ви е останало като впечатление от ускоренията, които направих по-рано. Затова трябва много да се внимава, нали? Не трябва да има рязки движения, нали? Аз дори не го направих сега. Трябва плавно да се завърти и да се ускори по този начин. Защото иначе много лесно може да изгубиш сцепление на задната гума и да се нараниш. Ще я кажа, да се пострадаш. Ако нямате такова доверие на себе си, може да се устроите, да се уредите и да се задоволите с 500-ка или 400 или 300, нали, карате го една година, продавате го, не виждам какъв е проблема. Просто аз знаех, че много бързо ще ми омалее и не ми се занимаваше с това нещо. Затова реших, че ще упражна отговорност, ще съм послушно момче, затова в видеята ми не ме виждате да се мъча, карам някакво супер бързо, защото не мога. Но ако вие мислите, че също сте отговорни, няма проблем да почнете дори и на хилядарка. Просто всички казват, и аз го вярвам това нещо от
скромния си опит. Те... Всички казват, че е по-добре да започнеш от по-малък мотор и да се научиш да го управляваш в... Нали, да го изцедиш на макс мощността, маневреността, гъвкавостта и тогава да се придвижиш към нещо по-голямо. Примерно, ако си бил на 400-ка, към 600-ка или 500-ка към 600-ка. Или ако си бил на 600-ка, наистина да я владееш и да я изцедиш. И тогава да я смениш нещо по-голямо. Аз в моят случай не мога да кажа, че я владея и я изцеждам. Затова няма да я смена с нещо по-голямо. Следващия ми мотор просто ще е друг стил мотор. Няма да е naked. Но за това ще си говорим по-нататък със сигурност. Това ще е влогчето за днеска. Надявам се да е било кратко, точно, ясно. Ако имате въпроси, които съм забравил да отговоря, защото ми е супер хаотично, напишете ми ги долу в коментарите, с удоволствие ще ги отговоря. И ми напишете какъв мотор карате и какъв мотор сте си взели за първи и защо. Ще се радвам да чуя от вас. А ако искате, може да харесате видеото, да се абонирате за канала, да го споделите с приятелче, да ме последвате в Instagram, да ме помогнете да тези видеа по-скоро да ги разпространя и да стигнат до повече хора, на които биха били интересни или полезни, за може и на тях да дадем някакво мнение, някаква тема за размисъл, ако те първа карат мотори или ако ще си купуват мотори. Не. Идеята е да си помогнем ние новобранците, дето нищо не разбираме. Ай, чао!